И здравейте, приятели! Сега ще ви покажа един Cycle Deck с Electro Wizard. Да, падаме се от кланчеста. И ви покажа няколко питки. Извинете. Беше така. Нека ви покажа тук няколко битки. Последната битка, аз ще ви покажа. Беше доста напечена. Вижте. Тук се бавим доста. Да, тук доста се злаехме. Чакай, като съм махне тогава такова. Вижте сега Wizard и Princess и Miner. Ще го спрем. Електро също му спрях Miner. Тук реших да атакна. Направи доста ден всъщност. Вижте кога се сети да пусна скелета на армията. Вижте кога се сети да пусне скелета на армията. Тук реших да пусна фарбол, което не мислех, че е много редно. Вижте как се изхъбих електрото и той ми направи много демидж на кулата. Но не нищо. И тук сега си казах Електро Wizard трябва да го пазя за балона. И ето, вижте тук. И той пуска електро. Виждате сега. Гледайте. Вижте какво мазно взех сам. Може да покажа няколко други битки. Ето и тази още. Тук за първи път играх с дека май. За втори. Нямаше идея. Но и то сбих, да. Мислех, че тук ще пусне миния хорд, затова пуснах фарболето тук. Но явно съм си го мислил. Просто така. Съм си го пуснал. Нещо. Вижте, има пак торнадо и ето тук ме удря главната кула с хограда, като пускаш торнадото. Ето това, вижте как му се смея. Так ще видите. Аз съм много добър с този Cycle Deck. Ако искате да ви показвам Cycle декове, може да ми казвате. Особено с това е най-добрия Cycle. Това е Cycle Deck, с който съм най-добър. Това е с този Cycle Deck съм най-добър. Вижте тук, няма се смеях, май. Накрая му се смеях, не знам. Вижте как го победих, защото придърпа хога с торнадото и мислех, че не мога да превръща в принцип. И се случва да ни продам. Не знам така с торнадото, но виждате все пак колко демидж му стана на горната кола. Който това е добре. Още един, да. Къде играх за първи път с него. Ето тук играх за първи път с него. Да покажем.
Това не е той. Да, това не е той. Това е някакъв друг. Да, първата игра беше Defense. Ще загубих. И реших, нека да Cycle Deck е нещо, което ни трябва да бързаш. Cycle Deck е търпение. Тук виждате на грешното място. Пуснах електровизарда. Нека позволя без това губя такъвта игра. Тук реших да пусна файрбол на тези гарки там. Не знам. И това беше грешка, защото реших да си защита лавата кула. Но от дясната не видях, че ме бях пъснали ето тук и ми взеха кулата. Да. Имаше Инферно Драко, който това е много нупска легендари карта. Много нупска карта, много нупска легендарна карта. Аз също не мога да играя с него. Мога да, ама няма кефи и не. Тя е първата легендари карта и затова няма кефи, но е тъпа. Добре. Вижте само какъв пъш ми прави накрая. Нека да я ускорим. По 4. Вижте тук. Едва да се защитавам. Той пуска инферната глупости. И аз реших просто му се оставя, защото нямаше смисъл. И си казах, това ми е първата битка с този Cycle Deck, естествено. Бях да играл доста. Но вече ще апгрейдвам. Карта на този дек. Дека му е много шит на това. Не знам. Ще използва всичките легендари карти. Сигурно съм убеден. Ще използва всичките легендари карти. Но след това няма смисъл. Справим с това. Така да донетем. Да видим колко донетем. 67 не е толкова слабо. Но аз съм вчера в клана и гордо беше нямам донетване на елитки, защото доста донетвах в един друг клан. И да. Мога да ви покажа една битка с един приятел. Тук ма играеш страми. Не. Защото так не страми да играе срещу това. И страми играе Clash Royale. Тук беше някакъв тех, който исках да го тествам. Противника ми е от моя клан. Как се виждате, ми подхожда тук много добре. Трябваше да си пусне, например, нещо. Не видях как имаш в началото, да си пусне нещо, не големо, нещо друго. И да пусне помпата. Но той веднага да атаква. Моя дек не е толкова тежък. Затова, че нямаше смисъл да пускам от това. И аз да направя това, което ви казах. Този дек не знаех, че няма зап. Я го, че няма зап, чак когато загубих. И какво си казах? Това е било заради електровизарда, заради това няма зап. Искам да ви покажа нещо. Само ще отначало. Да покажа нещо в битката, сега го забелязах. Ще ви покажа. Гледайте.
Ето, когато пускам Graveyard. И той пуска Fire Spirit. И аз пускам лога. И виждате, гледайте. Този Spirit лога ще да го вземе, но виждате как някак се премахна, не знам как да го обясня. И да. Нека да продължим битката. Битката. Вижте тук каква добра атака направих. Нямаш какво да спра Гоблин Варела и реших да пусна Poison. Пък нямаше съвсем малко, защото можеше да го атакна за 3 звезди. И се чудих дали да спра или да го атакне. И естествено, че взех правилния път да атакна. Добре. Това беше от мен. Надявам се клипа да ви хареса. Влязте в този клан, мембър съм, но ще ми правят кой да е. И да. Това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Надявам се тази калдека с Electro Wizard да ви е харесал. Абонирайте се, коментирайте, харесайте и да, до скоро.